Здравейте на всички и добре дошли в това видео. Днес ще си говорим за 8 глава на Боруто мангата. Да започнем с корицата, на която е Джура, и както може да видите, вътрешната част на металото му е тюркоазена. Докато в миналата манга имаше много корици, на които имаше някои герои и просто бяха сменили цветовете му да бъдат странни, от таймскипа насам всеки един герой на корицата е имал. От таймскипа насам всички корици, на които са имали герои, са били с актуалните цветове, така че можем да предположим, че тюркоазеното е цвета, който реално ще бъде използван за Джура. Иначе главата започва с Ейда как подслуша разговора на Мицки и Боруто и казва колко е готин Боруто с това, което казва, нали, че е слънцето на Мицки. И в този момент Каваки и Делта я прекъсват и Каваки й дава зор да намери Боруто по-бързо, за да може той да отиде при него. Дори Делта му прави забележка, че говори много грубо на Ейда, при което Каваки казва: окей, ядосвай се, още не ме интересува как се чувстваш. Тук вече даже не ни го намекват, просто Каваки се държи грубо с Ейда от няколко глави насам. В общи линии от таймскипа насам се държи грубо с нея и тук, нали, Делта го повдига, също така Ейда го отразява до някаква степен. Даймон седи и просто го гледа мълчаливо, защото както знаем, Даймон е на страната на Ейда, но знае, че Ейда не иска нищо лошо да се случва на Каваки. Евентуално, ако това мнение на Ейда се промени, Даймон може да го претупа много бързо. Така че предстои да разберем. Делта уверява Ейда, че ще го увика и ще му се скара за това, че се е репчил така, при което Ейда просто й казва: добре, благодаря, обаче моля те, бъдете внимателни и го пази. И Делта ни доставя най-хубавия панел за мангата, именно палец. Не знам защо, просто много ми харесва този панел. Докато пътуват към Боруто, Делта казва на Каваки, че ще го убие в момента, в който Ейда й позволи, и Каваки казва: няма проблем, когато изпълня моите цели, ще се махна сам. Сега дали тук има предвид, че просто ще се разкара от живота на Коноха и нали просто ще си тръгне, или има предвид, че нещо ще си причини на себе си, няма как да знаем. След това минаваме на разговора на Боруто и Шикамаро, и Шикамаро е очуден как може Клоу Граймовете да еволюират в божествени дървета и се сеща, че божествените дървета всъщност изсмукват чакрата от планетата, и пита Боруто, т.е. планетата ни вече е обречена, при което Боруто казва: все още не, но ако аз или Каваки бъдем изядени, тогава в общи линии сме обречени. И казва, че ако той и Каваки бъдат изядени, те ще завършат еволюцията си и ще могат да извадят, нали, плод, чакра плод от самата планета. И затова Шикамаро го пита: окей, обаче Моеги също е била ухапана и е превърната в дърво и се е случило на други хора, без значение техния пол или възраст. Защо се случва? Тук получаваме някакъв отговор от Боруто, обаче е много заобиколен отговор. В общи линии той казва, че Десетопашатото използва чакрата на тези хора за нещо, но Боруто не знае какво точно. И естествено Шикамаро започва да го подозира и казва: Боруто, колко всъщност знаеш? Тук според мен е много важно да вметнем, че Момошики още не се е появява в таймскипа и не знаем дали е в Боруто, дали двамата са се селяли, защото и това е някаква теория, и откъде всъщност Боруто знае толкова много. Дали е от Кашин Коджи, който е имал някакви връзки с Ишики, или е от Момошики, който може би по някаква причина е решил да му сподели тази информация. При всеки случай смятам, че Боруто знае много повече от това, което ни казва. Това, което ме обърква, е, че Боруто трябва тази информация да я научи от някъде. И ако е научил от Кашин Коджи ще му го каже на глас, което значи, че Ейда може да го подслуша и да разбере. А ако го е научил от Момошики обаче, най-вероятно Ейда няма да може да знае тази информация и видимо по това, което сме видяли, не я знае, иначе ще да я каже на Коноха. Така че лично за мен аз залагам, че е Момошики причината Боруто да знае толкова много, и предстои в бъдеще да разберем защо Момошики му е споделил тази информация и откъде Момошики евентуално има тази информация. Разговорът обаче им е прекъснат от сензорния екип, който иска да изпрати съобщение от Каваки към Шикамаро, и Шикамаро се уверява, че Каваки няма как да чуе разговора между Боруто и Шикамаро, но Шикамаро може да чува и двамата и те могат да чуват. Странно е. В общи линии Шикамаро започва да мултитасква с два разговора наведнъж. Каваки говори с Шикамаро и му казва, нали, че знае къде е Боруто и че се е запътил натам. Шикамаро просто повтаря това, което Каваки му е казал: о, значи той е на юг в гората, ясно. При което Боруто го чува и може да се измъкне. Докато Шикамаро се опитва да убеди Каваки: ей, не отивай, той е много силен, нали, трябва ти подкрепление, не бързай, защото може да не се получат нещата. Каваки казва: нямам този лукс да чакам, трябва сега да го хванем, отивайте натам и така нататък. Боруто просто казва: окей, Лорд Осми, ще се чуем някой друг път, и изчезва с Flying Raijin. Тук се случва едно от най-объркващите неща, поне за мене. Аз лично не го разбирам, ако някой го е сванал по-добре, моля да напише долу в коментарите. Каваки спира по пътя си към Боруто и казва: изчезна, не го усещам вече. При което Делта го пита: окей, но не мислиш ли, че той те усети от тебе и затова се е разкарал? И Каваки казва: не, аз не съм усещал неговата аура до сега, така че и той не би трябвало да ме е усетил. Значи Каваки спира да пътува към Боруто, защото е усетил,
че Боруто го няма, обаче няма как Боруто да е усетил Каваки, че идва, защото самия Каваки не е усетил Боруто, че е там. Добре, ще се направя, че разбрах какво имаш предвид. Но все пак Каваки е убеден, че Боруто е изчезнал или се е разкарал преди да разбере, че Каваки идва за него, така че става леко подозрителен за Шикамаро. Според мен може би подозира, че Шикамаро има някаква връзка с Боруто или просто се чуди как Боруто е разбрал. Следващата сцена сигурно четох 5 пъти, за да разбера какво се случва в нея. Не толкова защото няма логика, както това с Каваки, а просто защото е написано по много странен начин. Мицки се прибира, отива при Ейда, извинява и се, нали, ако нещо я прекъсва и я пита къде е Каваки, дали го е търсил, дали е бил ядосан, при което Ейда казва, нали, не, просто искаше да разбера къде е Боруто и в момента, в който разбрах къде е Боруто, той просто излетя. Мицки казва, о, да, сигурно за него е било загуба на време да ми се кара и, нали, звучи супер депресирано. При което Даймон го пита, това не те ли прави тъжен, като го казваш? И Мицки е някакъв, не, това е нещо, което си мисля от доста дълго време и съм го приел и не ме турмози конкретно това нещо. Мицки казва на Ейда, че преди да е видял за пръв път, не е могъл да изпитва емоцията любов. При което тя го пита да не ме забиваш, защото това е загуба на време. И разбира се, той казва, че знае, че тази любов е фалшива и е само заради нейната способност, но все пак и благодари, защото ако не е била тя, той най-вероятно никога не е могъл да изпита тази емоция, която е толкова прекрасна. Той обяснява, че се чуди дали защото е изкуствено направен човек, нали, направен от нищото, както Орочимаро прави клонингите, но никога не е могъл да изпитва любов или някакви други емоции, дори сам не е знаел кой е. Дори не е знаел кой е той самия. И все пак не е смятал, че е важно да знае кой е той самия, стига да има слънце, което да го осветява. Дори повечето неща не са имали никакво значение за него, освен това да има слънце, което да го осветява. Но признава, че е бил в грешка, защото ако не обича себе си и не приеме себе си на първо място, преди да се е усетил, ще загуби представа кой е неговото слънце. Ейда казва, че е страхотно, че Боруто му е помогнал да осъзнае това, при което Мицки продължава и казва, може би ще прозвуча самонадеян, обаче мисля, че ние с теб сме подобни. Не знам защо, но аз обичам Каваки. Сега преди всички LGBTQ хейтери да кажат, че Мицки е гей, не мисля, че има това предвид. Макар че използва израза, нали, обичам Каваки и Ей да го приема по точно този романтичен начин, защото му казва, ами то това е любовта, свива ти се, нали, гърдите ти се свиват, когато си мислиш за него и не е нужно да знаеш защо точно се случва. Аз все още мисля, че не е това, което Кишимото имал предвид, защото любов в Наруто много рядко се използва в контекста на романс. Повечето пъти, нали, Наруто и Саски се обичат, но не се обичат по такъв начин. Паралела, който аз мога да направя между Мицки и слънцето му и тази любов, която той изпитва, за мен е същото като Хаку и Забуза. Хаку обичаше Забуза, защото го беше спасил и му беше дал някакъв смисъл на живота. Дори това да бъде инструмент за убийство, все пак имаше някакво значение, нали, искаше да го предпази. Поне аз така винаги съм чел отношенията на Хаку и Забуза, някои хора са ги чели по-романтично, но според мен това е същото чувство, което Мицки изпитва към слънцето си, просто е ескалирало до по-голяма степен. Тук започват малко да се изясняват нещата, защото Ейда влиза в разговора повече и казва, ти всъщност не разбираш какво е любов, защото моята способност е накарала да изпиташ фалшива любов. И Мицки казва, да, аз всъщност бях оплашен, когато разбрах, че мога да загубя човека, който е слънцето ми, спрях да мисля дали той е истинското ми слънце, защото бях фокусиран на това просто да го предпазя и да не си отиде. Ако това ви обърква, мисля, че по-лесен начин да се обясни е просто Мицки си мисли, че Каваки е неговото слънце, разбира, че Боруто иска да го нарани, Мицки иска да предпази Каваки и докато е притеснен, че Каваки нещо може да му се случи, въобще не си мисли, окей, но аз защо обичам този човек, нали, защо? Той е причината да имам смисъл в моя живот, просто иска да го запази, защото знае, че това е причината му. И според мен идеята е, че Мицки се е втълпил толкова много, че му трябва някого и му трябва някой, който да му осветява света, хваща за някой, който си мисли, че е той и просто не иска да го пусне, за да има някого, който да го осветява. Не може да си позволи да няма слънце. Мисля, че това е тема и позиция, в която много хора, които четат мангата, могат да видят себе си или могат да се чувстват на Мицки, обаче беше написано толкова странно и толкова объркано, че може би съобщението се загуби някъде в превода. И Ей да казва, ти си мислиш, че аз съм същата ли глупо момиче, което просто е влюбено в идеята да бъде влюбена в някого. Мицки се извинява и Ей да му казва, нека ти каже директно, говорим за любов. Смятай, нали, за какво си говорим. Така че тук Кишимото сам, нали, влиза и почва да се базика със собствения си райтинг стайл, защото той никога не е могъл да пише добър романс и когато се опитва, дори един от героите казва, че
това са глупости. И тук е средата на главата. Другата половина от главата е как Джура и Хидари отиват в Коноха. Но преди това искам да ви кажа за един giveaway. Раздаваме 50 лева ваучер с моите партньори от Натъмно. Ако отидете в Instagram, в техния акаунт или в моя акаунт имаме един пост, където може да харесате поста, да последвате мен и Натъмно и да тагнете приятел в коментарите. На 22 март ще стигнем победители, така че нямате много време. Ще оставя линк долу в описанието и може да отидете да се запишете. Също така имаме промокод Парата 10 за 10% отстъпка в сайта на Натъмно. В Натъмно може да откриете всякакви неща от тениски, раници, аксесуари на различни метал и рок групи, до аниме, фигурки, аксесуари и дори манга. Линк долу в описанието, използвайте промокод Парата 10 за 10% отстъпка. Джура казва на Хидари, че вече би трябвало да е време, подава си главата през едно купче, което го телепортира в един от клоуграймовете и двамата изкачат пред голямата порта на Коноха. Тук искам да отбележа, че Джура казва би трябвало да е време и забелязваме, че другите две шинджута, които са Моеги и Бък, ги няма наоколо. Така че може би имат някакъв план и Моеги и Бък по-нататък ще се появят изненадващо. Докато Шикамаро и Ино си говорят и Ино е притеснена дали трябва да вярват на Боруто, Шикамаро казва каквото е случва, не трябва да кажеш на никого и в този момент прекъсват разговора им, защото има двама нарушители. Проверяват се чакрите им, като едната е неизвестна, а другата има съвпадение и е Саске Учиха. Това е съобщение, което най-вероятно е пуснато до всички нинджи или поне до по-активните нинджи в селото, защото и Сара да получава същото съобщение. Хидари пита Джура къде всъщност се намира Наруто Узумаки и Джура казва не знам точно къде се намира, но мога да разбера. И се появяват едни джунини, които им казват не мърдай, нещо ще се случи и на следващия панел просто са набучени от дървета. Когато реагирахме на главата на живо, много от чата се изненадаха, че се използва дървен стил, обаче може би има логика, защото все пак са божествени дървета и имат Ten-Tails ДНК и все пак и Зецу има Ten-Tails ДНК, така че най-вероятно това им дава дървения стил. Също така пропуснах да кажа, ако искате да участвате в тези реакции на живо, следващата реакция ще бъде на 18 април от 5:30 в Twitch. Ще оставя линк долу в описанието, може да дойдете. Да се свързва с Шикамаро и му обяснява, че това са 10 опашати и със сигурност са противници на Коноха и му казва, нали, че са себе осъзнати, макар че той това вече го знае от Боруто. И тук сигурно ще чуете какво е първото нещо, което ще направи Джура в Коноха. Дали ще се засили към Калаки, за да го хване, или може би ще отиде при Хокагето, защото си мисли, че там е Наруто. Не, влиза в книжарница, за да търси книги. Хидари продължава да го пита, да не биде в тази книжарница Наруто Узумаки, при което Джура е някакъв сериозно ли ме питаш това? Калаки изстрелва чакра родовете към Хидари, той подскача и Калаки успява да го ритне на земята. Тук много хора ще кажат, че Калаки е силен колкото Хидари. Не е така. Да, впечатляващо е, че успява да го изненада, но това не значи, че е по-силен от него. Джура излиза от книжарницата и казва, престанете се биете пред магазина, ще нараните съкровищницата Калаки. Тук е интересно откъде Джура познава Калаки. Евентуално може да го познава от Колт, обаче не знаем Колт дали се е виждал с Джура, или може би Джура е запазил някакви спомени от клоуграймовете, като е слушал за Калаки, но просто искам да подчертаем, че той познава Калаки и го разпознава като лице. Успява да хване Калаки в дърво, тръгва да го рита, при което удара изглежда изключително силен, но Калаки успява да се смали и да избяга, пуска кармата си или карма V1, в смисъл без рога, атакува го с модифицираната си ръка, обаче Джура е чупи и го рита и го забива в една от водните кули в Коноха, при което Калаки изглежда просто в безсъзнание. Делта отива да го провери, нали, дали е окей, обаче той просто изглежда привит. Изведнъж Джура усеща нещо и казва Хидари, ела, усетих къде е Наруто Узумаки. Хидари го пита дали е сигурен и Джура казва нещо много важно. Да, Наруто Узумаки е джинчурики с биджо чакра в него и аз като инкарнацията на едно друго биджо мога да усетя тази биджо чакра. Тоест Джура трябва да бъде някое биджо, което се е превърнало в шинджо. Това според мен заслужава отделно видео, така че искам да чуя долу в коментарите кой мислите, че е Джура според тази информация, която получихме. Виждаме как Сара да тича и търси къде е Хидари, защото се чуди, нали, кой е този, който съвпада с чакрата на баща ми, при положение, че Боруто ми каза, че баща ми е абсорбиран от 10 опашатото. И виждаме как Ино, Шика, Чо тичат и търсят, нали, къде е Саске, при което Шика да им обяснява, дори това да е мастър Саске, не се притеснявайте да го ударите, той все пак е противник. Да, брат, сякаш нещо може да му направите Ино, Шика, Чо и Хималари на Саске. Ино Джин обяснява на Хималари, че няма за какво се притеснява, защото той ще я пази, и в следващата страница Джура каца при тях. Тук Хидари го пита кой всъщност е Наруто Узумаки и Джура просто объркан и казва, това е много странно. Какво по дяволите се случва? И тогава обявява, че Корама всъщност е жив. Не казват нищо подобно, но ако искате Корама да се съживи, може да се абонирате за канала, защото гоним 10 000 шинобита, а кога станем 10 000 шинобита, аз съм сигурен,
че Кишимото ще върне Курама в мангата. Мисля, че никой не го изненадва, че Химавари има някаква връзка с Наруто, обаче странното е, че Джура директно посочва, че е усетил Биджу чакра. Има няколко варианта според мен, като очевидно най-популярната теория ще бъде, че Курама по някакъв начин се е върнала или има чакра на Курама в Химавари останала. Ако има чакра на Курама в Химавари, според мен е толкова малко, че Курама не може да си манифестира като личност, а просто има някаква чакра в нея. Според мен има друг отговор, обаче искам да го изпипаме и да го направим на теория видео, защото е доста голяма тема. Относно какво ще се случи в следващата глава, според мен е крайно време Сакура да се появи. Щом всички нинджи или по-активните нинджи са получили съобщение, че Саски е в селото, Сакура също трябва да го е получила. Или ако не тя, поне Какаши трябва да го е получил. Така че очаквам да видя един от двамата да се намеси и може би няма да могат да направят толкова много, но ще се намесят. Относно Джура и Химавари, според мен ще може да я отвлече или по някакъв начин да говори с нея. Главата не е толкова добра колкото предишните, обаче според мен е неизбежно да имаме някакви такива глави, които не са перфектни. За мен лично е 6 от 10, като арт не е нищо впечатляващо, повечето сцени бяха супер странно нарисувани, освен разбира се любимия ни панел на Делта. Хареса ми, че разбрахме повече за Джура, обаче сцената с Мицки и Ейда наистина сваля главата много надолу. Също това, че повтарят вече за 7 глава подред, сигурно повтарят, че тези дървета са самоосъзнати и еволюират. Разбрахме, моля, нека не го повтаряме всяка глава. И сега вашата оценка за главата, като двата най-популярни отговора с еднакъв брой гласове са 7 и 8 и третия най-популярен отговор е 9. Така че девятката дига оценката на 8, така че е 8 от 10 според вас и героят на главата е Джура. И това е третата глава подред, където героят на главата е просто героят на корицата. Ще говорим за главата и за това какво ще се случи в бъдеще в следващата манга събота, така че ще се радвам да я видя там от 8 часа. И да, това беше от мен. Абонирайте се за канала и напишете долу в коментарите какво мислите за главата. Благодаря страшно много на членовете, които ме подкрепят. Означава наистина много за мене. И благодаря на вас, че останахте до края на видеото. Чао, чао!